Дадено, че големината на ъгъла QPR, това е този ъгъл ето тук, е 2 пъти х плюс 122 и ще предположим, че това е в градуси. Така че това са 2 х плюс 122 градуса, а големината на ъгъла RPS, това е този ъгъл тук, е 2 х плюс 22 градуса. В задачата се иска да открием големината на ъгъла RPS. Следователно трябва да определим тази стойност. Бихме могли да разберем това, ако знаехме каква е стойността на х. За наш късмет имаме информация, която можем да използваме в откриването й. А след това да изчислим колко е 2 пъти х плюс 22. Главната идея, която произлиза тук е, че външните лъчи на тези два ъгъла формират линия. Тези два ъгъла формират линия. 2 х плюс 22 плюс още 2 х плюс 122 е равно на 180. Знаем, че този ъгъл тук е 180 градуса. Така че можем да кажем, че големината на ъгъла QPR, което е 2 х плюс 122, плюс зеленият ъгъл RPS, който е 2 х плюс 22, ще бъде равна на 180 градуса. Сега нека започнем да събираме, за да упростим уравнението. 2 пъти х плюс още 2 пъти х ни дава 4 пъти х. А 122 плюс 22 е 144. Сумата от тези числа е 180. Можем да извадим 144 от двете страни. Тогава от едната страна остава само 4 х. Това 4 х ето тук. А от другата страна ще имаме... Да видим. Ако вадехме 140, щяхме да имаме остатък 40. Тогава вадим още 4 и ни остават 36. Делим двете страни на 4 и получаваме, че х е равно на 9. Помнете, че все още не сме приключили. Не е зададено открийте х, а намерете големината на RPS. Тя е равна на 2 х плюс 22, което е 2 пъти по 9 плюс 22, което е 18 плюс 22 равно на 40. Големината на ъгъла RPS е равна на 40 градуса.